Чакай, не бързай! Не бързай! Ще ти кажа къде това е пътка сега. 69-ти номер! Лена! Къде го риже? Ей! Шемет! 69-то! Гоко, видя каква гръща ще се напърто. Калуян пристига! Хайде, давай! Сега внимателно! Нагласи се хубаво, няма транс, преди се нагласи, нали така? Очилата. Очилата служи. Внимание! Старт!